Добър вечер! Това са хората, които зорко ще бдят какво ще се случи днес в културно-дезинформационната емисия Каналето. А днес, до края на нашето предаване, вие ще видите. Скандалът между българският премиер Жан Виденов и National Geographic. Репортаж и коментар от студиото. От мястото на събитието. Има ли сръбско малцинство в България или защо трябва да познаваме историята си? Ще минат ли на второ четене промените в закона за гравитацията? Последни разкрития. Защо Леонардо да Винчи е рисувал с лявата ръка? Как съветските тайни служби отвлякоха кучето на Павлов? Отговорът тази вечер в Каналето. Освен това, уважаеми дами и господа, тук в студиото, за да разговаряме по някои възникнали проблеми, са двама господа. Това са господата Мимков и Витков, които очакват включване. Те са представители на синдиката на фармацевтите и по актуалните проблеми на здравеопазването и на здравното осигуряване ще говорим малко по-късно. Добър вечер, кажете на нашите телевизионни зрители. Добър вечер. Ние просто, Да, просто ще ви помоля да изчакате малко, защото сега предстоят актуалните новини от деня. Време на посещението на арменския президент Левон Тер-Петросян в София били водени тайни преговори за реализирането на амбициозен общ съдебен план. В него се предвижда над Висшият съдебен съвет да бъде създадена още една инстанция, а именно арменският поп. Всички недоволни от съдебната система ще могат да обжалват пред арменския поп. Нека да видим и една видеохроника. Това са кадри от руска подводница. В резултат на подмяната на екипажа на тази руска атомна подводница с новобранци са били почувствани нови земни трусове в Кобе. Има сериозни подозрения, че и предишното земетресение там е било предизвикано по същия начин. Следващата новина е отново от нашата страна. Във връзка с международната акция «Свят без детски паралич», която тия дни стартира и в България под патронажа на доктор Желев, източници близки до извора на Каналето съобщиха, че се подготвят също така и акциите «България без вестници», «Лъвове без корони», «Собственици без земи», «Бизнес блоси без Жоржове», СДС-та без РДП-та, «Барселони без Стоичковци» и некои други. А голям международен скандал и остри протести от страна на Американското географско дружество предизвикаха следните думи на премиера Жан Виденов относно европейските граници. Смятам, че е важно как гледаме на Европа. Дали като на едно бъдещо цяло от Ванкувър до Владивосток, без разлика между богатия север и бедния юг, стабилния запад и нестабилния изток, а като едно цяло. Подробности от този скандал и неговото развитие ще имате възможност да видите малко по-късно в програма Каналето. А сега, точно в този момент, отваря Токийската фондова борса и на пряката ни линия вече чака специалната ни пратеничка в японската столица Ерденечимек Тимурин. Тя ще ни запознае с азиатските бизнес новини. Добър вечер. Преди малко отвори Токийската фондова борса. Работата започна нормално. Но новината за свалянето на лихвения процент от Българска народна банка с 7 пункта взриви пазара на ценни книжа. Добър вечер. Още една новина, свързана с икономическата отношение България-Азия. И след завръщането си от дома, китайският външен министър Цян Зими обясни, че отдавна подготвената изделка за вносене за китайски мандарини в България се провалила. Заради силните антимонархически традиции сред управляващите кръгове. От Студио 5 пряко продължаваме да разискваме горещите теми на седмицата. На
Пряката ни телефонна линия вече е колегата Вергилиев. Нещо не се чуваме, а и в момента ми дават знак, че за да направи изявление по някои наболели проблеми, тук в студиото е членката на Комисията за телевизия и радио, председателката на ВС Клара Лихтенщайн. Какво ще ни кажете? Във връзка с зачестилите напоследък слухове за нарушаване правата на словото в някои национални медии, съм длъжна да направя някои пояснения като член на парламентарната комисия за радио и телевизия. Това, че безотговорни елементи създават чувство за напрежение, чувство на страх, чувство на несигурност в обществото, като твърдят, че се нарушава правата на словото и на печата. Искам да ви заявя най-отговорно и да ви кажа, че такова нещо в България няма. Разбира се, няма и нашата партия няма да допусне такова напрежение, няма да допусне хаос, няма да допусне конфронтация в обществото. След 10 ноември, след развитието на демократичните промени и след развитието на младата българска демокрация, това беше най-голямото постижение нейно, че всеки можеше да изразява свободно това, което мисли, можеше да казва това, което иска, независимо в коя сфера се намира. Било то телевизия, било то радио, било то печат. И в тази връзка искам да направя едно съобщение, че жителите на София, фигуриращи в телефонния указател от буква Е до буква И кратко, да си приготвят лек ръчен багаж и суха храна за 3 дни и да се явят на разпределителните ЖП станции в режим 3:1, както следва: 3 души на Сточна и 1 на Централна гара. Смятам, че бях достатъчно убедителна и пояснението ми беше доста добро и благодаря за вниманието. Да, наистина и аз мисля, че бяхте достатъчно убедителна. А сега вече мисля, че имаме връзка с парламента, където е колегата Овидиев. Колега Овидиев, чуваме ли се? Кажете, моля. Добър вечер, господин Веденичаров. За вас и за всички зрители предава вашия предавател Вергилиев. се бъркам. Овидиев, вие вече му объркахте мене. И така. Колега, нещо изгубихме звука. Бихте ли започнали? Не ви чуваме. Какво ни пока? Не, вижте, не ви чуваме. Ако можете, обяснете бавно и с... Това... Кое е отзад? В парламента. Има... Нещо не можем да се разберем. Ще опитаме пак. Ако можете, обяснете ни по-подробно за какво става въпрос. Това е ясно сега. Това е отзад. Има какво? Кондом? Контрол. Ден за парламентарен контрол. Уважаеми дами и господа, всъщност... Какво станало? Воденичаров. Ясно. Става въпрос за това, че в парламента днес е започнал ден... за парламентарен контрол започна малко необичайно. Уважаеми госпожо председателко, уважаеми господа съдебни, господа депутати, моля всички билети и карти за проверка.